Отдавна не сме се виждали. Да, днеска прекарахме цял ден заедно. Тъй като сега с председателя на Европейската комисия говорих и вече на сайта на Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията би трябвало да е излезло, но което е одобрено, това ни е оперативната програма Транспорт. 800 милиона евро за пътища. Това са Струма, Хемус, тунела под Шипка, метрото 400 милиона евро и 1 600 милиона лева за железници. Сиреч само за тези няколко десетина дена на работа от страна на кабинета, можем да кажем, че близо 4 милиарда лева днеска само отидат в инфраструктурата на България. Пък всеки си направи сметка какво значи Хемус, какво значи Струма, какво значи тунел под Шипка, перпендикуляр през България да мине и още близо милиард за разширение на метрото на софиянци. Така че, лично аз съм много доволен от усилията, които положихме през тези седмици. Мисля, че резултатите са повече от ясни. Ако някой в София не му харесва това, да заповяда да протестира. Само за Хемус да кажете как стоят нещата. Имаше проблем да влезе в програмата, говореше се за заем. В крайна сметка ще се финансира. Крайна сметка се финансира до Ловеч сега. Паралелно с това се готвят проектите и отиваме след това на втория етап. Струма целия лот и тунела по Шипка. Сиреч това, което с Жан-Клод Юнкер се разбрахме на предишното ми посещение преди месец, хората удържаха абсолютно ангажимента си, за което от името на българите им благодаря много. Господин Борисов, всичко това освобождаване на пари и бързото одобряване на новите програми, вие не го ли отдавате и на вашата лични контакти с Юнкер? Аз искам само да помоля реформаторите и другите колеги, с които работиме, да отчитат колко много неща се направиха и да не се подвеждат по лобистки, повтарям, по лобистки, чисто лобистки интереси и да объркват държавата. Много съм сериозен, много съм отговорен. Ако някой от моите хора прекали, отпращам да се извини, но в случая са изцяло в грешка. И ги моля да се поправят. Изцяло са в грешка.